И какво става, хора? Аз съм Ванеслав и вие сте поредното видео в моят канал. Днес продължаваме поредицата ни, първи лява мачка на 11-та арена, като отново имаме възможността да дигнем 12-та арена и от следващия епизод поредицата да се казва първи лево мачка на 12-та арена. Два епика ни гледаха от Crown Chest, интересно. Не, този път няма да има. Не. О, гардовете отключихме. Да, така че хора, това е дека, с който игра нямам намерение да правя никакви промени за момента. И ако днес направим 3 победи от 3 битки, следващия епизод поредица ще се казва първи лева мачка на 12-та арена. Така че нека да започваме първа битка за днешния епизод. 8 лева, каква изненада само. Каква изненада. Тъм стони интересно. Вижте, че кулата не може да убие 6 лева скелета ни с по един удар. Което е достатъчно показателно, поне според мен, колко трудно е да печелиш. Като дори кулата ти не може да убие 6 лева скелета ни с един удар. Но на печалата изглежда картите са му нисък левел, което е в наша полза, разбира се. 7 лева москитарка. Долу горе, добре. Гоблинката би трябвало да умре сега, да, супер. Нямам идея с къде ги играе, пичо. Дали има смисъл да атакувам сега или да се защитавам по-скоро? Да не стане някаква изненада. Що определено трябва да сте изключително предпазливи, когато сте първи левел на 11-та арена. И да внимавате изключително много какво правите. Бе, сега единственото нещо, което трябва да правим до края на битката е да се защитаваме. Нищо повече не се изисква от нас. Няма нужда просто да атакуваме. Дали си 1-0, дали си 3-0, се тая. И двата случая ще победи. Ще пускам назад картите. Нали не се отказа на нашия опонент? Не. Ех, разбира се. Точно като си го помисля и тръгна да атакувам. Даже мисля, че тази битка може би ще я вземем с 3-0. Но това, което виждам, много еликсир лик на нашия опонент. И това ще е победа с 3-0. Добро начало за днешния епизод. Дано продължаваме така. Втора битка за днешния епизод. 7 лева ни се пада този път и Мега Найт, разбира се. Просто не знам какво да кажа. Как ще спечеля тази битка? Просто нямам ни най-малка представа, идея. Добре, спряхме поне тази атака на нашия опонент. Просто изключително трудно ще ни бъде. Не изглежда да е някакъв много класен. Някакъв много добър. Но все пак да не подценяваме опонента си, знаем. Знаем много добре какво може да ни причиним Мега Найта. Една малка грешка просто може да означава загуба. Да, очевидно не е някакъв много добър, вижте какво направи само. Остави Ломбарджака да точи наляво. Така че добре се получава за момент тази битка. Да, не е много особено добър. Просто трябва да се защитаваме и победата сама ще си дойде.
сега много не трябва да внимаваме за Мега Найта. Добре, хубаво, Witch. Какво за бога беше това? Искам омърджака. Нямаше скелета на 260 хъби. Бе, кулата му пада 1 на 0 за нас, хора. Да, 1 на 0. И просто трябва да се защитавам до края на играта. Нищо повече. Сега ще спрям Мега Найта. Обаче вижте, майна ми уби Уича почти. Да, окончателно Уича ми загина. Две тилея Уич. Добре, мисля, че тази битка ще спечелим. 20 секунди до края. Не виждам просто какво може да направи, особено като пусна джаната телефон. Добре, тази битка спечелихме. Което означава, че сме на една победа от 12-та арена. Нещо обаче, което ме притеснява, че дори да спечелим хора, има вероятност, някаква все пак известна, да ни дадат 28 хиляди. Да, разбрахте какво се опитвам да ви кажа. Но определено днес с опонентите не са толкова на ниво, колкото бяха в миналите епизоди. Миналият епизод, примерно, и трите ни опонента бяха изключително добри. Те може да не са били чак толкова добри, но просто левела на картите игра изключително важна роля в тази ситуация. Кулата ми бие изключително малко демидж, което също допринася по някакъв начин. Но мисля, че тази битка ще спечелим даже с 3 на 0, което означава, че може би сме на 12-та арена. Победа с 3 на 0. Е поне 29 купи. И така, Окончателно сме на 12-та арена. 12-та арена, първи левел акаунт, просто прекрасно, много е просто на вирусната. Така че хора, да, стигнахме света си за този епизод. Колко ни остава, всъщност то вече не, да, следващото нещо е лига, но преди лигата имаме ето този чест, който ще е кулминацията на следващите епизоди. Но да, разбира се, ще ни е изключително трудно да достигнем до него, защото бяхте колко трудно вече да достигнем до 12-та арена, пък камо ли до 3950 купи. Но все пак, това прави поредицата толкова интересна, хора, така че да, ако това видео да харесва, хора, можете да паяте нагоре, да се абонирате за канала. Аз бях Владислав, довиждане и до следващия път.